Здравейте отново, скъпи приятели! С вас е Данчо Йорданов за поредния цикъл от лекции. Цикъл от лекции е посветен на лъжата. Лъжата като понятие философско, лъжата като понятие от живота, лъжата като лингвистично понятие. Но за дребните лъжи няма да говорим. Нали, това е ял ли си? Да, не. Имаш ли пари? Да, не. Как се чувстваш? Добре. Нали, какво мислиш за новата ми прическа? Супер. А новата ми рокля? Върха е. Тия лъжи ги оставим. Ще говорим само за лъжите, които са на едро се лъжи. Колкото и да е парадоксално и странно, лъже се в наше време много, лъже се на едро, лъже се безогледно, лъже се без тия, дето лъжат, да се изчервяват. Защо? Много съм се... Аз съм върху противник на това да се лъжи, да бъде човек нечестен и нали, измамник и всякакъв там, но съм се задал защо всъщност се лъже. Значи, още от древността има една китайска книга "Изкуството на войната" на Сун Цъ. Там той, нали, това нещо го е казал, изкуството за измамата. Това е най-върховното нещо. Без да влезеш в битка, ти като пълководец да победиш врага там, другия пълководец, и да го унищожиш без да влизаш в битка, като направиш някаква измама, някаква лъжа, нещо такова. И това нещо е просто доста по-евтино. По-евтино струва. И затова от тогавашни времена до ден днешен затова и се лъжи. Просто е по-изгодно, по-евтино, по-такова. Но лъжата, това е всъщност къса позиция. Това е изгода за кратко време. Ако тя е безобидна, без такова, което, нали, ял ли си, не си ял или такова, утре забравяме за какво ще остава дума, дали има лъжа или не има лъжа, забравяме. Няма проблем. Обаче, ако се лъже на едро, има други проблеми. И сега ще започнем цикъл лекции, посветени само на лъжата. Мисля, че ще ви бъдат интересни. Понятията и проблемите, които ще ви разкажа, са всеки ден пред очите ви. Всеки ден са пред очите ви и ще ги видите от малко по-различна гледна точка и различна светлина. Но първо искам да разкажа. Аз ви обещах няколко думи за себе си. Ще кажа, за да знаете кой съм, какъв съм, що съм, откъде съм. Нали, аз не съм бил публична личност, до сега никой нищо не е знал за мен в публичното пространство. Казвам се Данчо Йорданов, машинен инженер съм, от София съм. Завършил съм Техническия университет в София. Специализирал съм математика, т.е. имам още едно висше образование. Бивш научен сътрудник съм от Българската академия на науките, от един от институтите. Там съм полагал изпити за тази цел и съм работил като научен работник в продължение на 8 години някъде. 1989 година, когато дойде в България демокрацията, нас всички ни изхвърлиха оттам. Просто ни изритаха, казаха, повече учени на нас не трябват и вън. Изгониха ни. И тогава, от тогава до ден днешен, в продължение на 30 години, съм бизнесмен. Занимавам се с частен бизнес. В момента фирмата ми, която притежавам, произвежда един уникален продукт. Само още 2 фирми в света го правят. Имам патент за него. Благодарение на него 20 на български семейства, толкова са ми работниците, живеят по-добре от останалите, по-достойно, се чувстват по-добре, чувстват се сигурни и така. Наблюдавам ги, виждам ги какво ще е, как живеят, доста като ходят в магазина да пазаруват, те доста по-уверени от другите, които работят някъде другаде. За мен, горе-долу толкова, опериран съм от рак. По някой път ще чуете едно хълцане или ще видите едно хълцане, извинявам се за което, но трябва да преглътне или нещо да такова и да ми нещо повече от това. 90% от стомаха ми го няма. Нали? Съм жив и здрав. Благодаря на хората, които ми спасиха живота, човека, който ме оперира, поклон нози ми, екипа, който се грижеше за мен след операцията, също
Това са българи, български лекари, български екип. Това е което искам да кажа за себе си. Мислех да направя процеса на лекцията, ще ви кажа още нещо за себе си, нали, да не е наведнъж. Мислех да направя специална лекция за бизнеса и за това как да печелим пари, как да харчим пари, за тези неща. Те са много интересни, трябва да ви кажа. За 30 години аз много опит съм натрупал и нещата не са такива, които се пишат по книгите и тия, които... Аз съм се учил на собствен гръб, на собствен джоб. Нали, ако не съм успел, моето дете и моето семейство ще гладува и аз ще гладувам. Ако успеят, те ще живеят добре и работниците ми ще живеят добре, нали, ако аз успея. Ако се провала с гръм и трясък. Така че съм се учил на собствен опит и имам, нали, претенции да съм научил някои неща и да имам някакъв опит в това, просто ще ви го предам. Но няма да направя цяла лекция, няма да е интересна на всички. Просто от време на време ще ви кажам по някое друго правило в бизнеса. И тук сега ще ви кажа първо правило за бизнес. Винаги бъдете честни и почтени. Винаги. В момента, в който вие излъжете в бизнеса, един път ще излъжеш, втори път ще излъжеш, трети път няма да можеш да излъжеш. И бизнесът ще се срине. Никой няма да работи с теб, никой няма да иска да работи с теб, освен ако не ти отмъстат за тази цялата работа. Аз за 30 години много колеги, много такива са минали пред очите ми. Някои от тях не са в този свят, са в друг свят, ги изпратиха. Нали? Като ограбиш някого или таковаш някого, след това той другия, нали, така, не стои с кръстени ръце. Така че това са, нали, глупости, които се занимават. И основно аз исках да докажа на себе си, експеримент със себе си, на себе си, че по честен път, по почтен път, с плащане на всички данъци, с плащане на всички плащания, може човек, нали, да живее добре. Другото нещо, което искам да ви кажа, че аз за този канал, дето го правя на YouTube, не искам никакви пари. Няма никога да видите от мен банкова сметка, където да мога да ми превеждате пари или да искам спонсорство или не. Значи това нещо го правя само и единствено от ентусиазъм. Зад мен не стоят никакви неправителствени организации. Въобще никакви организации не стоят зад мен. Аз съм си сам. Стоя си сам. Сам съм си оператор, сам съм си режисьор, сам съм си сценарист, сам съм си всичко. И сам си измислям какво точно да ви кажа. А неща има интересни. Толкова много няма да ви опиша. Та моят път в бизнеса беше честност и почтенност. С което мисля, че имам някакъв успех все пак. Мога да си купа камера, нали, 4K с висока резолюция, да си купа апаратура и да снимам филмчета в YouTube, да ви ги показвам. Ето, това ми е дистанционното на камерата, с която я пускам и спирам. Аз съм си оператор, нямам никакъв сценарий пред себе си. Говоря ви така за нещата. Та толкова за себе си. А за бизнеса аз много мога да ви разказвам, нали, защото за 30 години доста неща са минали през ръцете ми, през мен. Сещам се за един друг човек, бизнесмен, много такава интересна фигура. Това е Аристотел Онасис, милиардер. Сам се издигнал от пълната нула този човек. Но той върви по друг път. Той казва, единственото правило в бизнеса е, че няма никакви правила. Това казва Онасис. Аз не съм съгласен с това. Нали, той е доказал, че вървейки по този път може да спечели пари. Спечели много пари, много милиарди. За 4-5 години е станал милиардер. Когато е слезал на аржентински бряг, е имал $20 в джоба си и $10 е дал на моряка на палубата, да му позволи да се изкъпе на помпата, нали, на палубата имало вода, докато да се изкъпе и да слезе чист аржентинския бряг. Така че така е преценил, така е направил. Той по този път е вървял, успял е. Нали? След което неговата компания в момента се управлява от безлични собственици. Там сложна е неговата съдба, но живота му е много интересен този човек. Някой път ще ви разкажа за него. Моят живот много. Аз избрах много по-различен път. Моят живот е съвсем различен.
Честност и почтеност. Верието му е да бъда честен с всички и верието ми е да работя само с почтенни хора. Това е, което като бизнес съвет мога да ви кажа. Като човек ви казах нещо за себе си. И сега да се върнем на лъжата. В миналите лекции аз говорих за две огромни лъжи с вас. Едната гигантска лъжа, това е глобалното затопляне. Набеден за глобалното затопляне е въглеродният диоксид. Той е лош, тъй като той е плод на нашата жизнена деятелност, той е плод на това, че ние ползваме автомобили, ползваме горива, топлиме се с печки, електричество произвеждаме. Всичко това замърсява околната среда. Някои се изкряскаха, че трябва да ядем децата си, други да ядем починалите хора и въобще всякакви идиоти се разказват за това. Това ме вбеси. И затова една от причините да направят тези лекции е това. Тази лъжа е измислена, за да се създаде така наречения данък въздух. Ако вие приклеите там на лекции предишните, ще видите, аз там съм обяснил по-подробно нещата, кое, какво, що, но това е истината, данък въздух. Тоест, плащаш данък за замърсяване, след като произвеждаш 1 киловатт час електроенергия, ти си замърсил околната среда еди колко си и плаща и веднага данък еди къв си. И сега питай се в задачата къде ще отиде този данък, кой ще го определи, кой ще го събира и какво. Ясно е, че ще го плащаме всички ние. Това бъдете сигурни. Всички ние ще си го плащаме като попове. Вече решението е взето. Значи най-големият радетел на този данък е френският президент Макрон. И като си има предвид Макрон, откъде дойде, в чия банка работеше преди, може да съберем 2 и 2 и да разберем кои са хората, които са инициатори или са измислили тази цялата идея за глобално затопляне, глобално какво. А преди това там аз ви бях показвал на изписание Тайм корицата е било голямото замръзване е било подготвено, обаче после решиха да ни загреят не с замръзване, а с затопляне. Така пиара е решил, че по-лесно ще стане работата, по-лесно. И тя страна, те прокараха навсякъде. Има там протокол от Киото, има Парижко споразумение, има това. Голяма част се присъединиха. САЩ в лицето на Доналд Тръмп не се присъедини и няма да се присъедини. Той великолепно знае за какво става дума, тъй като е привърженик на другата групировка глобална, която управлява света. Защо дава пари на тази групировка? Как ще стане това? Да се върнем на това. Това е една гигантска опашата лъжа. Тук са задействани много хора, много пиар, много пари са изхарчени, но те ще се върнат това. Ето дори деца използват това, шведското момиче го използват за това, преди това друго момиче използват, преди това други хора използват, преди това намират някой човек, който не е съвсем наред с всичкия си, така да кажем. Има хора, които има някои психични заболявания. Много лесно този човек е да го изманипулираш и да го накараш той да се бори за каквото искаш, както искаш и така. Така, за това гигантско затопляне, аз ви казах, че за него причината е, никой друг учен не ви е казал, причината е, че Земята се движи около Слънцето по елипс. С параметри перихелий, това е най-близкото разстояние до Слънцето, е около 147 милиона километра, и афелий, най-далечното разстояние на Земята от Слънцето, това е около 152 милиона километра. Тези 5 милиона километра разлика в разстоянието на Земята до Слънцето веднага дава около 7% от енергията разлика, която Земята получава. Ако на едното место Земята получава 100%, на другото место ще получи минус 7%. Те са малко по-малко от 7%, 6,90 и нещо, но 7%. 7% енергия от тази, която Земята получава от Слънцето, е много голямо число. Трябва да ви кажа. Другото нещо, което е, това е прецесията на Земята. Аз ви казах, като деца, пумпали сме си играли, помпаш, и той обикаля така и оста му се върти. Това е Земята, нейната ос се върти. Така това се нарича прецесия с 25 800 години е цикъла, като ще направи една, прецесията ще направи една обиколка. От тази прецесия Земята взима още 7% различно количество енергия от Слънцето. Значи в една посока, ако тук е 100%, тук може да е
93%, или тук е малко повече от 7%, 7 и нещо процента, но айде 7 да го кръсти. И има още една малка разлика, това е нотацията. Понеже Земята с Луната обикалят около общ център, нали? Луната е сравнително тежък спътник, тя малко има изместване и Земята, нали? Тази орбитата, оста на орбитата на Земята, дето се прецесира, тя прецесира, но прави така малки, още едни малки колебания, това е нотацията. Там има още около 1%. Значи, Земята по движението по своята орбита, по пътя си, може в един момент да получи 100% енергия, в другия момент да получи 15% по-малко енергия, т.е. 85%. Колосално количество енергия по-малко. Другия път 100, 85, 185. Разликата от това, там където получава 100%, почва затоплянето и най-голямото затопляне на климата ще бъде средногодишно. Там където е най-малко, ще има ледена епоха, Земята ще замръзне. Виждате ли колко е просто? И ние върху тези неща, ние не можем да влияеме по никакъв начин. Ние сме малки мравчици на нашата Земя. Ни на орбитите им може да влияеме, ни на перихелия, ни на ефелия, ни на прецесията, ни на нотацията, на нищо. Да гръмнем всичките ядрени бомби на Земята в единия къде ги гръмнем, Земята няма и се настопна от милиметър да се отклони от орбитата си. Какво е нашето влияние в това? Нищо. Обаче едни хора лъжат други хора, за да ви замърсявате, дайте пари. Виж каква проста формула. Така че за тази лъжа спираме. Няма да ви казвам повече нищо за нея. Другата лъжа, която ме вбеси, тя е в хуманитарната сфера. Тя е семейното насилие. За насилието на мъжа над жената в семейството. Имах такива една-две лекции, съм ви казал, там това не е вярно, не е така, това е много силно преувеличено. Насилие има, няма какво да се кривиме душата, но има насилие от мъжете към жените, има от жените към мъжете, около 4% това насилие. Смъртните случаи са 0,2% на жените и 0,1% на мъжете. Това е положението. В страните, в където е от 20 години е въведена Истанбулската конвенция, която се иска да се въведе, тези престъпления не са се променили изобщо. Насилието не се е променило изобщо. Защо и на кого е изгодно от това нещо? Аз ви казах, 4 са организациите, на които това е изгодно. Това са първо феминистските организации, които като разбият семейството, ще получат повече жени, привърженички, повече жени, семисленички, повече жени. Тези жени от феминистските организации, които харесват само жени, или които нищо не харесват, или които не харесват мъже. За тях това мъже там роби е успех. Това е първи. Вторите са всички видове неправителствени организации по света, които от това ще се облажат, облажат страхотно. Държавата ще им плаща, те ще организират центрове за жени в насилие, за жени в репресии, те ще организират правна помощ, те ще организират каквото си искат. Други жени, емигрантки, ще идват и ще кажат, там сме преследвани, тук ние ще ги хрантутиме, ще им даваме това, тия пак ще се грижат за тях и ще лапат през цялото време, лапат пари. Така че тези хора са върли привърженици на това. Третата група от хора, които са, това са хората, които имат власт. Човек, който има власт, нали, винаги се бори с някой друг човек, който има власт, колкото него, или повече, или по-малко. И това за него е отличен инструмент да го ликвидира он и другия човек. Нали? Давах ви примери там за такива неща, защото в този закон той е не само за домашното насилие, а той и за насилието над жени въобще. Вижте как в една опаковка ми предлагат две неща. Едно домашно насилие, едно, което насилието на жени въобще. Значи, това тук значи работодател над жена, над работничка. Това значи в магазина ви е насилие над друга жена. Това значи имате взаимоотношения с някакъв бизнес партньор жена. Веднага го насилие, цялата работа. Насилие не може да се така. И тук е една група хора, които мислят, че ще спечелят от тази цялата работа, но забравят българската поговорка, който копае гроб други му, сам попада в него. И четвъртата група, които са, това са хората, които управляват света. За тях ще ви направя специална лекция.
То не е един център, едно място, откъдето задават команди, не, те са много повече са центровете. Те хора непрекъснато воюват със себе си, непрекъснато се разправят, по някой път се съюзят, по някой път отлично се познават, отлично координират и работят заедно. Те са решили, пак ще ви разкажа защо. Трябва да съкратят населението на света до 2050 година, но във всеки случай така да направят, че това население да не се увеличи, да се спре ръста му. Те имат известно основание за това, пак ще ви кажа защо, но не смятам, че това е начина да се ограничи. А разбиването на семейството от раз ограничава раждаемостта с 24-25%. И 24-25% ювеналната юстиция, 50%. Ето вижте ли, от два нищо и никакви закона, съкращаваме с 50% раждаемостта и съкращаваме населението на света от раз. Ние точно българите ли трябва да изчезнем и трябва да платим тази цена? Аз мисля, че не. Ние сме малък народ, обречен на демографска криза, демографски срив и такива закони в нашата страна не трябва да се, това ви го казвах, не трябва да се приемат за нищото на света. Ама за нищото на света, забравете. Ето една лъжа. Как тук ви казват, едва ли не всяка четвърта жена е подложена на насилие, на пребиване от мъжа си. Познавам много семейства, много жени и мъже семейни, няма никъде насилие, трябва да ви кажа, няма никъде бой, няма никъде разправи. Ако има, това ще е нещо дребно, скандал дребен. Така. Вижте там другите ми лекции за насилие. Става дума, че това е също една гигантска лъжа. Ето ви. Сега, искам и ще започна да говоря. За лъжата няма да ви разказвам от дълбока древност. За това ще започнем от освобождението на България от турско робство. Даже самата руско-турска война, на нея ще се спрем сега вниманието и ще ви разкажа за нея. Данните, които ще ви изнесам, са само от открити източници. Аз ще ви ги монтирам в филчето, ще ги видите всичките. И вие преценете какво е, що е. Сега, искам първо да кажа следното, преди да започна, защото тук много хора ще настъпа по мазола, много хора ще скочат срещу мене с всичка сила, но те няма да се прави. Просто ме изслушайте до край, размислете трезво. Единствено на моите лекции аз апелирам, не ме приемайте като гуру или като някакъв капацитет или нещо. Винаги се съмнявайте в моите думи или в думите на който и да било съмнявайте и ги проверявайте. Единственото, което искам да ви накарам е да мислите. Да мислите и да бъдете българи и да обичате малко повече България. Това е единствената ми цел на всичките тези лекции. Някаква друга цел аз нямам. Ще ви кажа, аз не съм русофоб, но не съм и русофил. Не съм американофоб, но не съм и американофил. Просто тези две страни са уникални, гигантски. Възприемам ги като такива. Те са дали страшно много на света, много учени, много дейци всякакви, много хора, които заслужават да бъдат запомнени, са от тези страни. Така че към тези две страни трябва да се отнасяме само единствено с уважение. Голямо уважение, но когато тези две страни се опитват нещо да ни изработят, направо си кажат тая българска дума, ние не трябва да мълчиме. За нищо на света не трябва да мълчим и не трябва да им казваме много колко сте прави, да ги посрещаме с цветя и рози всеки път. Ще се спра на руско-турската война. Но преди това искам да ви покажа две книги, които горещо препоръчвам да ги прочетете. Първата книга, това е на Джануариус Макгахан. Турските зверства в България. Ето книгата. Препоръчвам да я прочетете. Аз преди това съм чел на части. Имаше в интернет само части преведени от това. Тя отначало излязва на английски. И добри българи там се събрали пари, в Лондон се издали на английски. Аз имам това издание. Много интересно, на един стар английски, древен английски е написано, но се чете, много хубаво се чете. Автора Макгахан е страхотен писател.
страшно перо. За съжаление е починал млад. Много млад е починал, за много голямо съжаление. Значи този човек е описал потушаването на априлското въстание. Там Баташкото, Кванеперо, всичките. Прочетете, ще видите какво е, що е. Аз, когато говорих за замърсяване на околната среда, ви споменах за това, но като четете тази книга, вие ще ревете, ще плачете. Сигурен съм в това. Същото се е случило, когато това нещо цяла Европа е прочела, неговите пътеписи от България, е прочела цяла Европа и изведнъж всичките европейци са застанали на страната на българите и са казали, да, България трябва да има своя държава, своя страна. Цената, която те са платили, е огромна, страданието, което са понесли, е огромно. Имат нужда да имат своя държава. В това време руският император, който е много обигран политик, много. Той от немски произход, там всички руски императори са с немска кръв, както и да е. Те руснаците си ги знаят тази цялата история. Той нещо е, нали, един цар и сегашни всичките са с немска кръв, са ни сложени. То в цяла Европа е така. Включително и английската кралица, сегашната Виктория, тя 75% от кръвта е немска, но тя по някое време, нали, тя е братовчетка на нашия цар Симеон, втори братовчеди си. И тя от същия род, сакско-бурготски, но по някое време е приела, че е от Уиндзорския род. Но за това да не говорим. Нали, това историци има там да си говорят. Руски император намира за много изгодно и много навременно времето да обяви война на Турция. Под предлог, че ще освободи ето на угнетените там българи, нали, братя, славяни. Само, че ние славяни не сме, защото славяни не съществуват. Пак това ще говорим някой път. Но използва го като претекст. Там имало още едно въстание или Босна и Херцеговина и в Сърбия. И това има някаква пътеклама тук. И използва да обяви война. Война на Турция и почва. Но истинската причина за тази война, това са проливите. Проливите, Босфора и Дарданелите. Проливите са връзката между Черно море и Средиземно море. Руснаците за тия проливи мило и драго дават, откак се помнат, още от Петър I, ратуват, че трябва да бъдат техни. Те искат излъз на топло море. Това е фикс идея, са си го навили на пръста и всички, каквото и да е правителство там, нали, болшевики, цар, каквото сега демократи, Путин, всичките искат проливите. Всичко е подчинено на базата на тия проливи. Руският цар вижда прекрасен повод, обявява война, освобождава тия, вкъщност цап-царап взима проливите и всичко свършва. Дали? Да оставим, че той би уредил там от другите, от Австро-Унгарската империя, другите, нали, велики сили, тая работа да се случи и рано или късно тия проливи той да сложи ръка да ги дадат. Те уж са му ги давали, пък после не са му ги дали, после ги е било страх, че ако му ги дадат, той ще стане много силна Русия и политика. Това си е техна на великите сили, те са се ритали по кокочета, правили си мръсно една друга, после се целували, прегръщали и после са сключвали разни конгреси, добре, после са седали и са чертаяли граници тук на тая държава или на държава, или са правили други неща, но след малко ще ви кажа за какво. Започва руско-турската война. За войната няма да ви говоря изобщо. Има история, има източници, има това. Ще спра само на нещо, което е много характерно за тази война. Значи, което ми направи впечатление за тази война, е следващата книга, която искам да ви кажа, да ви покажа и непременно искам да я прочетете. Значи тази книга, после ще ги монтирам книгите там да ги видите, се казва Писма от България на Евгений Утин. Той е руснак, кореспондент и е участник директно в тази война. Написал е истината за войната, руско-турската. Намерете книгата, прочетете, ще останете доволни. Значи показах ви една книга от един американец и една книга от един руснак. И двете книги са добре написани. Руснака написва потресаващи истини за тази война. Тази книга в Русия няма да я намерите никъде. Тя е иззета и е унищожена.
Просто е забравена. Тази книга, тук пишат един от четниците, участниците в Руско-турската война, е съхранил руското издание на книгата, през 3 поколения предадена, стигнала е до тук, намерили са го, продали са го, предали са ръкописа или там изданието какво ще е и са издали книгата похвално. Тази книга е страшно полезна за нас. Моля ви, намерете, прочетете книга. Там ще се спра само на някои неща. Примерно за Плевен, битката при Плевен. 5 или 6 месеца обсада на Плевен, 3 штурма, много руски убити, много нещо и се закучва работата. Ако не е било руският цар, Маха, командващия офицер на Плевенската битка, около Плевена, тя е била ключова там, за тръгната там и нали, Осман Паша, който се е бил организирал отбраната на Плевен, бил грамотен военен и правил много добре. Руснаците не могат, че го прочетете. Така, руският цар праща, снема това командване от тия командващи и праща един друг командващ. Едуард Иванович Тотлебен. Генерал-адютант от инженерните войски. Генерал-адютант значи генерал-полковник от инженерните войски. Идва той, разглежда там редутите, разглежда обстановката и казва, 4-ти штурм няма да има. Обаче организира осадата страхотно, свива обръча и след 2 месеца пашата носи сабята и се предава. Така свършва там. Да прочетете книгата за войната, много интересни неща има, страшно интересни неща има. Руснаците не са водили по най-добрия и най-грамотен начин тази война. Не. Имало много неща, които така всичко е карано по техния образец, през пръсти, през куп за грош, през това, през онова. Да оставиме, че през тази война, те ще ви кажат там, какво е било отношението на руснаците към българските селени тук, какво е било отношението на въобще всичкото, тази цялата работа и каква е била целта на самите руснаци. Както и да е, войната там свършва, ще ви чакайте да видя къде го имам. Да. Аз съм си ги извадил тук и имам листчета, пищовчета. Обикновено аз лекциите само ги говоря. Втори път няма да я повторя по този начин това, което ви казвам, но имаме ни листчета, за да мога да си помагам и да не изпусна нещо, което да ви кажете. Това направо ще ви го прочета. На 11.12.1877 година Осман Паша в Плевен капитулира и се предава. На 28 освободена София, на 4 януари Пловдив, на 8 януари Одрин. Турското правителство иска премирие, подписано на 19.1 в Одрин. Един месец по-късно, на 19 февруари 1878 година, е подписан Сан-Стефанския мирен договор, предварителен мирен договор. Това е 3 март по новия стил, тогава по стария стил, нали, календара се е сменял. Да, подписват това нещо, след което на Берлинския конгрес България, заради която уж е водена тази война да бъде освободена, е разкъсана на части. На Берлинския конгрес, проведен на 1 юни или 13 юни 1878 година, България е разкъсана. Създава се трибутно княжество България, която е Северна България и Софийския Санджак, а на юг от Стара планина се образува автономна провинция Източна Румелия под властта на султана. Другите там упоменават какво се остава на Турция, какво се дава, какво не се дава, какво се прави. В резултат на тази война България става 2. Нали? Понеже руснаците много обичат българите, толкова много обичат българите, че правят 2 държави. Българите, едната, ето я, ще го кажа, там ще го монтирам. Това е от Уикипедията, от интернет съм го извадил. Много е важно, ще ви го прочета, независимо, че аз ще го монтирам в филмчето, да го видите. Трибутно княжество е зависимо княжество, поставено в подчинение на друга държава, суверен, а в международен аспект. Подчиненото положение се изразява в задължението за плащане на ежегоден васален данък, трибут. Пример за васално княжество е
княжество България, което е конституирано като трибутно княжество според Берлинския договор, член 1. От този договор гласи: България се конституира като самоуправляващо се княжество под суверенитета на Негово Величество Султана. Суверенитета на Негово Величество Султана. Берлинския конгрес, руснаците са имали голямо влияние върху този конгрес, знали са много добре какво правят, но те не са искали българска държава, поради това, че великите сили не им дават проливите и те остават това е една вратичка. След 10-15 години нова война пада, опитаме да вземе проливите. Това, че България се разкъсва на две, няма никакво значение за тях. Това е истинската политическа цел. И втората държава България, която Източна Румелия, автономна провинция на Османската империя, създадена в Южна България и така нататък, граници, работи, чудеса. Така, за тези, които смятат, че България ни е освободила, Русия ни е освободила България от турско робство, къде виждате тук освобождение. След тази война има Сан-Стефански мирен договор, Берлински конгрес и две Българии. Едната е васално княжество, трибутно, ще плаща васален данък, а другата е автономна провинция от Османската империя. Къде виждате държава България? Няма такава нещо. Държавата България се създава по-късно от нашите деди, от нашите предци, които са били образовани майстори и те са били много разбирали се от политиката и благодарение на техния майсторук и те са използвали международната обстановка и първото нещо, което са направили, са обявили съединението. Това е на 6 септември 1885 година, обявяват съединението на княжество България с Източна Румелия. Там великите сили още са под впечатление на книгата на Мага Хан, още така, да им нека имат две Българи, така. Следващата стъпка е 30 години след войната. Това е обявяване на независимостта на България. Тя става на 22 септември 1908 година, точно 30 години след края на тази война. Руско-турската война, благодарение на което българите са се възползвали, нашите деди, от политическата обстановка и конюнктура и са създали държавата България. Така, за независимостта на България да ви кажа, че аз това ще го монтирам тук в филмчето и ще го видите. Това е много интересно от Уикипедия извадено от открити източници. Ето, правя извод от открити източници. Русия не ни е освободила от турско робство. Русия е водила война с Турция, да вземе проливите, не ги е взела, в резултат на което оставя България висяща да виси във въздуха на две части, за да може след 10-15 години нова война да има повод, уж освобождава и пада се опита да вземе проливите, не са и позволили, те още страдат, в резултат на което и до ден днешен руснаците ни ненавиждат. Аз да питам русофилите тук, които има такива, а някои от тях са русофили с червени потници, направо с червено бельо, си ратуват там, че се върне комунизма, болшевизма и всичкото това. Това няма да стане никога, мога да ви се разпиша. Ако някой иска да ме пита защо, ще му дам линк, една лекция на един от тайните съветници на Путин. Там около час и половина, 2 часа говори. И той завърши с думите. Ние две неща Русия няма да прави. Ние никога няма да водим война на наша територия отново и ние никога няма да върнем комунизма отново. Това е просто. Ясно си го каза. Така че, тия дето си мислят, че ще се върне там някакъв строй, комунизъм, социализъм, това
Омрете цялата работа, свърши. Провал голям, провалихте се, втори шанс няма да ви дадат, така че няма да стане. Но тия, които са си русофили, нали, ще гракнат шарена срещу мен, ето нека прочитат да видят в резултат на тази руско-турска война, дали е освободителна, дали не е освободителна и благодарение на какво България си е извоювала независимостта. Кога е независимостта прокламирала? Кога е съединението? Колко години е съединението след войната? Колко години след войната е обявена независимостта? Каква връзка има това? Но аз трябва да кажа следното. Нападналите руски войни и другите, които са паднали в тази война, които са останали тук завинаги по нашите земи, поклон до земи. Нашите деди са им направили паметник на Шипка, знаете добре, огромен паметник, с едни огромни каменни блокове, с волски каруци, отдолу са ги мъкнали нагоре, мъкнали догоре да направят това нещо в знак на признателност. Или друга признателност, това е руски паметник в София. Друга признателност е паметника на цар Освободител пред старата сграда на Народното събрание. Там пише цари Освободители, признател на България. А той сега цар Освободител, нещото освободил България, защото преди това там година или две или няколко години е премахнал крепостното право в Русия и затова Освободител са го кръстили цар Освободител. Та така стоят нещата с тази лъжа. Аз когато бях малък, дете е там, първи клас до четвърти клас, си спомням учителката моята. Аз съм израснал в тия времена, където комунизма, нали, се проповядваше с такава сила, такива глупости ни се говореха и такива лъжи ни се говореха, както и да е. Аз съм израснал в малък провинциален град, в едно малко училище. Училището се топлехме с печки на въглище, имаше там едно байче, един възрастен господин, който идваше и сипваше въглища в печката, палеше печките, печкар. Туалетната беше на двора нужник. И учителката ни съдираше от бой и проповядваше, че Русия или Съветския съюз, СССР, двойно са ни освободили. Един път от турско робство, един път от фашистско робство. За фашистското робство ще говорим по-нататък. Но от турското робство, ето казах, открити източници, има една война, един мирен договор, един Берлински конгрес, разделена България на две, след което 7 години след това съединение и 30 години след тази война България обявява независимост. След войната Русия почти винаги е играла против България. Без значение за какво става дума, винаги е играла против България. Първо има един княз Батенберг, който с тяхна подкрепа се избира. Много достоен човек, много е направил за нашата страна. Благодарение на руснаците го маха, той абдикира. После умират в това, после пожела да го погребат в България, донасят го по Дунава в България. Гроба му в момента от Софийския университет, като тръгнете към Граф Игнатиев, нали, това, вдясно ще го видите една сграда, подобна на църква, това е неговата гробница на Батенберг, достоен човек. Разрешили са българите. Това е единственото погребение в България над земята. В България традицията погребенията на починалите да бъде под земята. Батенберг е единственото погребение над земята. Това е знак на почет към този човек от нас, българите. След това Фердинанд пак с техно такова и след това винаги са били против нас. Винаги. Не знам защо. Защото нали, не са успяли да вземат тогава проливите. Войната разбират, че е била на празна. Вместо това българите нали, са изкусно са използвали цялата тази обстановка, за да си възвърнат държавата, да я възстановят и да имат собствена държава. И руснаците се чувстват прецакани и затова не им мразят. В момента по руските форуми те подигравателно ни наричат братушки, подигравателно ни такова. Аз много имам контакти с руснаци, много с такова. Някой път ще ви разказвам. И обикновени хора, колко много отрицателно пропагандата ги е нахъсала срещу нас. Нали? Защо? Без всякаква причина.
В България няма хора, които да ги мразят. Има една група хора, която дават мило и драго за тях, нали, русофили. Дали с право, дали без право, всеки сам да си решава каквото иска. Най-добре е ние да сме българофили и пък останалите да сме неутрални. И уважение, шапка сваляме за това, което са направили, но само толкова. Но истината е, че нашите предци са извоювали държавата и са, нали, са използвали конюнктурата за това да възстановят българската държава. Това е, което исках да ви кажа за тая лъжа. Следващата лекция ще бъде посветена на една гигантска лъжа в науката. Толкова гигантска лъжа в науката, колкото вие не може да си представите. Тя е пред очите ви, нали, в продължение на много години. Лъжа, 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 лъжа. Ще ви разкажа за тази лъжа. Ще ви разкажа за това какво може да се прави в науката, какво не може да се прави, защо всъщност се лъже там и защо не се лъже. Това ще бъде предмет на следващата лекция. За днес това е достатъчно. Благодаря ви, че бяхте с мен. С вас беше Данчо Йорданов.